Добър ден! Днес облачността е променлива. Слаби и кратки валежи ще има следобед предимно в южните райони от страната. В рамките на деня западния вятър временно ще се усили, но при вечер отново ще стихне. Максималните температури остават високи за края на октомври и ще достигат от 22 до 26-27 градуса в Русе. В плейните ще има облаци и слънце. Следобед може да превали в Рило-Родопския масив, както и в Странджа. Количеството дъжд обаче няма да превиши 10-15 литра на квадратен метър. Топлия вятър ще задържа температурите високи. На 1200 метра очакваме около 16-17 градуса. В петък у нас отново ще духа силен, на моменти бурен вятър. Температурите на много места ще бъдат над 25 градуса. През почивните дни обаче вятърът ще отслабне и температурите ще се понижат с 3-4 градуса. По-съществени валежи се очакват в събота до обяд, след което слънцето ще се покаже. От понеделник времето в страната ще бъде предимно слънчево. Сутрините ще бъдат хладни, но пък през деня ще остане все още сравнително топло. Накрая завършваме с кадри от Северна Италия, където през последните дни паднаха огромни количества дъжд. Както виждаме, това доведе до сериозни наводнения в някои райони в страната. Такова е времето. Останете с нас. Хубав следобед на всички.